Събиране 120 училище, 22 януари, зима, охо, ВТК, Ваки, vakarel.com. Ето, виждате, свичер, друг свичер, трети свичер, четвърти. Така, това е Денчо от Стара Загора, момчето ни уважи. Нека бъдат велики, Денис и Денчо, има значение само фанелката. Какво става? Предна везна, заспа, на фитили, браво. Така, сега предполагам, че задна везна ще опиташ. Че се подхлъзнах. Чистачка, краченца! Лудия коментатор. Не човек. Трябва да викаш. Лисица.com. При несъответствие на упражненията с свичър ще бъде заменен с нежна топка. В главата. Я не сега какво става. Така. Така. Няма да бъде заменен. Това е човека. Ето. Това вече ми хареса. Краченце в слънце. Полушпагат в слънце. Айде, трябваше залупка. Браво. Свичър си каза думата. Силата му дойде. Бъди велик, момче. Така. Какво ще кажеш? Нещо за камерата? Изчезва, бе! Не искам да те виждам. Само това ли ще кажеш, бе? Какво стоиш там, бе? Искаш да те плеснат в главата ли? Аре, момчета. О, това си идиоти, бе, бате. Така, слънце без светили най-отляво, слънце с светили най-отдясно. Това е вятърна мелница. Адските, момчета, адските. Браво, бе. Единия се преби, гейнерче като куче. И така, Стефан Груев, манячето, зарибява като куче. Айде сега му ръкопляскаме. Не знам за ръкопляскането, но ако може слънце ще му ръкопляскам на това момиче. Ето го, UFC човек. Беги Версачо. Беги, че човек е много голям човек. И аз дори не знам какво означава това. Набирането. Дай! Дай го, бе! Браво, бе! Его, бъдеш член на UFC. Адски долен. И въпреки това супер силен. Добре, кой да снимам? Денчо като куче или Тъчева, който си е куче? Така. Охо, аз по-жалостив сигурен не съм виждал до сега при живота си. Той ти скача. С тия скача, бе. Не, той ти скача. Какво е? Наклонена везна. Важното е, че правиш нещо. Сега, може да е нищо, ама все пак те снимаме и не те мотивирам, защото си адски долен, но те снимам. Я, Дани. О, брат, внимай какво правиш, защото свичерът те прави велик. О, браво, бе, с две ръце. Тук вече стават нещата. Ама той всичко е заради свичера, не знаеш, брат. Ако не е свичера, ти си за никъде. Дай, поне направи нещо. Направи го, браво. Да, качи! Браво, бе. На кръстосан хват се уважава. Изверга! Версаче! Да! Изверга! 3 в 1 на успоредка. Какво ще правите? Стойка, двойна стойка и ВТК стойка ще има ли? Без... Охо, заспах. И тримата заспах. Браво, бе! С набирания? Охо, той е ВТК... О, каченце. Може да. Мога да бутнем някакви везни там. Какво ще правиш, бе? Да прави нещо. Така и така съм пуснал. Преден кантар. Задръж малко. Какво ти пречи? Не, човешките условия му позволяват да прави преден. Да, толкова му прави, бе. Гледай как се завъртя. Брат, какви са те кръгови движения? Не ти ли се зави свят? Ма не, бе, гледай какво става, брат. Ти уци. Аре, бе, вентилатор. Не те ли заболя главата? Вентилира въздуха, братче. На мен ми е достатъчно студено, няма нужда да добавиш. Тук да остудява още повече. Гледай какво става, смеят му се хората. Копира между другото. Чакай. Това е малкият слънчето. Ма как пуснам лекичка бърдичка, виж колко е долен. Я махай шапката, махни шапката, моля те се, искам да се накефя. Локал бар, какво ще има на него? Така, това какво беше? Жалостив опит за планч и преден кантар. Сила правят слънца, нали знаеш? Обаче...
Аре да падат, бе! Аре да падат! Брат, за клипчето, бе, тъпи си! За клипчето трябваше да падат. Еми да! Ама завърти хубаво, така че наистина да паднат. Аре да уважиш момичета тук. Още! Завъртвай хубаво, да тъпи си! Те не паднаха. Не е скубин. Коалиция урод за нас. Това е много долно, което го правиш в момента. О! Толкова долен човек до сега не бях виждал, между другото. Майко мила! Дело като куче. Какво става? Всичко точно, брат. Тъчел.com. Така, това не е един фитил, само да уточня. Нищо, давай. Давай ще отпред поне. Сега естествено не знаеш, че хелите ще кажа, че скачаш. Защото не съм ти фанал кръм виждал. Въобще не мисля, че няма да... Везна копие. С кръченца. Браво, бе! Бе, така наш човек. Браво. Синхрон казахме, ей! Гледайте се малко, бе! И си разкръчете двамата краката, ако ще правите с разкачани крака. Пах ти долните хора. Що се служи? Един е с шапка, другия без. Нямам думи просто. Открийте 5000 дете разлики. Това е човека вече. Уважен като куче. Ама, гледайте, сега иска чулка, тъпли си, бе. В бялото снимай. Vakarel.com. Разстояние изверг, дубъл 2. Хоп! Разширете се за Викторен Кос. Те го подпират го. Задна везна на кош. Това е урод. Краченца. Заспа пичага. Какво е? Бъди на кръстосан хват в широк хват. Ало, Его е. какво искаш от мен ти? Чакай да не говориш по телефона. Брат, говориш ли? Че да си чакате реда. Петър Крунчев. Той ще го задържи след това. Аре, И ще отидем при пешка. чакай малко, чакай. Това е бавно, силово, като нещо подобно на... Адския. Ма не бе, ти си спадна толкова килограмите, че въобще, ако не го направиш... Какви 100 килата, то обръснал като куче. Я да имам... Кораф. Скаченца, видя ли скаченца? Да? Тъпли си, бе. О, Деби 4. Какво става, бе, брат? Христос обича ковачка. Ти па дойде накрая. Ела поне да те запишеме в клипчето. Човека танк. Горе-долу. Унищожен. Някакво ми се случи.